Това го консултираме с кмета на Мострак. Костадин господин. В 2 часа цялото село се запали телефоните. Дъщерите ми така. Много даже изгоряха. И бабите починаха, защото се притесниха. В момента има и такива телефони обаждания в самия град. Защото те вече в Турция и Гърция с тези гръцки карти почнаха вече хората да се усещат. Доста пари прибраха. Виждате какви коли карат. И те ще се паркират в Свиленград на паркинги и общината няма да ги таксува. Аз Хасково спирам където и се таксува по 1 лев. Ние защо нямаме такива паркинги? Какво ще му гледам аз Аудито и Мерцедеса, които строят стотици и големите гердани и какво? Ще му се радвам? Че няма един трудов ден или даже може да е на социални помощи. Това ме мотивира, аз ви казах. Това са нещата, които за Свиленград ме мотивират да се кандидатират. Не, че ще стана. Първият път ми стана 70 гласа или 40, не знам колко са. Вие самите може да влезете да видите. Трябваха ми 500 гласа, не ми стане около 70 или 80 там някъде беше. Даже и сигнали има, тъй като нямам право на членове на комисии, като независим, че съм имал повече, драскат ги с химикалчета, знаем схемите. Биш полицай съм знам, имаме хора, децика. Да, и бях и предупреждаван, да. Но аз ви казах, че... Беше предупреждаван да не се кандидатираш или че някой да краде гласовете? Имитира, че води някаква кампания по време на избори. По време на избори, че води кампания. Продължава кампания. Да, продължава. Аз съм независим. Аз съм регистриран в Мострак. Исках тогава да играя за кмет, защото ми е любимо селото. Но ставите ме влече там, казваме сериозно. Повечето от Свиленград, които сме жители на Свиленград, сме от селата. И няма нищо лошо, разберете. Ние сме един кръг хора, майките и бащите са дошли, са направили къщи. На време те са били като нас млади. Не, че съм на 50 години. Но от Пазарджик съм дошъл на 19, съм почнал на 19 години тук. Аз никой не познавам в Свиленград. Освен Веска Добчева, германеца Митко и в Америка да избяга и другия. Защото бяме, имаше спартакиади, оттам ги помня. Селски спартакиади, ходиме в Берон тук и в Иван Мазов. Питам сега какви спартакиади. Имаше 3 марш щафета. Правили са щафета за Майчево? Да. Направяха със спортни зали. Вие видяли ли, че тези зали са празни? Кой отива там? Даже и моите деца не отиват. Включително и аз не отивам. Значи всичко хубаво става, но някакси нагласата трябва в тази община да е пряко свързана с младежите. На второ място. И той даже трябва да е на първо. Знаете ли колко дрога се продава в Свиленград? Деца от 4-ти клас в момента употребяват дрога. Даже аз ще го взема някой ден, всички заедно ще идем. Никой няма да казваме, тръгнем по бара и така ще тръгнем. Ще идем на стадиона, аз защото живея срещу стадиона, влизат вътре мъж, там даже инжекциите ще намерим по парка. Кой съсипа тази полиция? Защо полицията не работи? Поддържаме контакти, освен с господин Мълчев, той е бил в системата, даже и дознател, следовател, много неща са минали през него, нали, аз съм бил охранителна полиция. Но последствие той сега адвокати също пак минават неща, доста през него. И вие самите го знаете. До кога ще продължава това нещо? Значи твоето дете е примерно е 4-ти, така е 3-ти наркоман, моето дете е вашето. Какво правим тогава? Как да го спрем това нещо? Значи това върви като лавина. Какво трябва да правим? Кои са тия? Как няма да ги знае полицията? Къде е оперативният състав? В момента, оня ден случайно бе да си подменям свидетелство за оръжие. Беше изтегло. И поздравявам колегите. Аз ви казвам, всеки път минаваме сълзите ми текат до полицията, защото аз напусна системата на 32 години заради господин Енчо Енев, който крадеше бензина и го осъдиха на пробация. Но никой няма кой ти повярва. Точно това бяха тук на комисиите. Къде отидаха те? На кои хора служи? Що не кажа? Що не се изпрят тук до мене? Иван Петров да каже. Кога почне корупцията в полицията? Тя почна от тях. Затова те са на големия стол и той в ГЕРБ колко скара Иван Петров? 2 години. Самите те го разбраха. Но тяхните милети са тук още. Те го създадаха, го родиха и го оставяха още да намъчат. И те ще продължават, но вие самите виждате. Ето, взимам партията ГЕРБ. На тези избори аз също помагам, защото дойдоха лично при мене. Имена няма да ви казвам. Как може да работи за ДПС?
Аз казах на всички, че ще работя за ДПС поради тази и тази причина. Говорил съм тук повече от вас журналисти, съм го казал, аз не съм го скрил. Тайно не съм работил. Отидаме за ГЕРБ. А хората ти вика, лут не си вика, дали ще се съсипаха града. Ставри Димитров някой отишъл да види какво е в момента Ставри Димитров. Да, може изгледате да са незаконни. Окей. Но кой толкова години е взимал ток и вода, имат си документации. Ми озаконете ги, вземете им парите на тия хора. Ние отиваме, това беше нашето море, Ардата. Кой сега е споменал от Силен град или на Ардата? Кой? Защо трябваше по този начин като бомби да се фърят? За да може да покаже Иван Петров колко съм силен.